Господи Исусе Христе Боже наш, истински лекарю на душите и телата, който прояви толкова добротворство и направи здрави страдащи телесно и душевно люде, прими благосклонно нашето моление. Боже, чудотворче, със своята мощна сила прогони убийствения вирус, който предизвиква страх, страдание и смърт. В тези дни на изпитание на вярата ни успокой тревогите и изцели заболелите. Господи, прекрати силата на болестта. Младежите запази и вразуми. Заболелите и старите хора подкрепи и ги дари със здраве, спокойствие и бодрост. По застъпничеството на нашата владичица Пресвета Богородица, на преподобния наш отец Йоан Рилски Чудотворец, на светите безсребърници и лечители Христови и на всички светии. Амин.